Около 520 милиона лева е прогнозната стойност на проекта за тунел под Шипка, съобщи в Стара Загора регионалният министър Петя Аврамова. Тя посочи, че изграждането на тунела, както и довършването на автомагистралите Струма и Хемус, са сред основните приоритети на кабинета. Има два варианта за финансиране на тунела под Шипка. Единият вариант е с публично-частно партньорство, изграждане на концесия. Има вече заявен интерес от китайски инвеститор, който иска да вземе пътя от Русе до Велико Търново, включително и тунела под Шипка за концесия дългосрочна и да си върне инвестицията с пътните такси, които ще бъдат въведени след август месец и които ще бъдат валидни в България. Другия вариант е държавата сама да финансира този проект. Евродепутатът от ГЕРБ НЕП Андрей Новаков коментира увеличените средства за България през следващия програмен период. Средствата за България се увеличават с около 3 милиарда и половина до 4 милиарда лева в зависимост от това как протечат преговорите. Като с това надявам се да оборим доста сериозна такава фалшива новина, която обикаляше България дълго време, включително в Стара Загора са ме питали на форуми, истина ли е, че парите спират след 2020? Що не ги спират? Оказва се, че не просто няма да ги спрат, не просто ще се запазят, но ще си увеличат. Увеличението на средствата обхваща Фонда за регионално развитие, Кохезионния фонд и Социалния фонд, каза още Андрей Новаков.